Не се чувствам европеец в нито една европейска държава, защото един средностатистически ром винаги е гледан с презрение и предразсъдъци, винаги му се лепят етикети и не е приеман така, както останалите в Европа. И мисля, че точно това е причината, поради която аз не се чувствам европеец. Към управляващите в Европейския съюз, моят съвет е да се въведе закон за опресняване на уменията и способностите на шофьорите над 60 годишна възраст, защото не веднъж съм ставал свидетел на неспособни управляващи, водачи, шофьори, които правят фатални грешки на пътя, които могат да костват нечий живот, и въвеждайки този закон, според мен ще се предотвратят тези бедствия. Също така бих се радвал, ако се отпускат повече финансови средства за децата в България, защото вярвам, че има много деца, които искат да учат, имат желанието, но нямат средствата. А доколкото в другите европейски държави няма такива такси и не се плаща да се образоваш. Напротив, даже ти отпускат пари и просто би било добре тук да се обърне повече внимание на това нещо и да се отпуснат средства за хората, които имат желание, но нямат възможности да следват в даден университет. Също така искам да изразя мнение относно LGBTQ обществото. Според мен е абсурдно в някои училища в Европа да се изучават такива теми и според мен едно малко дете е неспособно да определи какъв пол е и тези теми са абсурдни за изучаване в училищата и мисля, че трябва да се предотвратят.